Философията на йога от Геше Майкъл Роуч и Кристи Макнали. Фокусирането е като храна за ума. Умът процъфтява през него, а също и добрите вътрешни ветрове. А като свършите с стаята си, може да продължите нататък. Искам да кажа, не само да подреждате нещата. Изхвърлете колкото можете повече. Половината от нещата, които запълват нашите къщи, са неща, които изобщо дори не използваме вече. И голяма част от другата половина са неща, които рядко използваме или всъщност не са ни необходими. Тези излишни неща в нашата къща, разбирате ли, те са измамни. Искам да кажа, изглежда, че те се стоят там съвсем безвредни. И именно за това ние ги оставяме. Но ако сега ви кажа, помислете за някои неща във вашата къща, пак спрях, за да може той да го направи, и на лицето му се изписа странно изражение. Вие ще си спомните много неща във вашата къща, независимо дали ги използвате или не. И това доказва, че те заемат част от ума ви, вие си ги спомняте, защото информацията за всяко от тях е записана в ума ви. А умът, въпреки че не мислим често за него по този начин, има ограничен капацитет. Всеки път, когато си купувате нов предмет, всеки път, когато още едно нещо задръства дома ви, се появява още едно нещо, което да задръства ума ви. А по пътя на ума се движат и вътрешните ветрове. Той е свързан и с стесненията по каналите. Значи ти казваш, отбеляза капитана, че колкото повече неизползвани безполезни неща оставам да се търкалят наоколо, толкова по-зле за гърба ми и дори за душевното ми спокойствие, защото вредя на каналите си. Съвсем точно, казах с усмивка. И след като свършите с разчистването на излишните неща в къщата си, трябва да продължите към начина си на живот и да направите същото. Изхвърлете излишните неща, които правите, за които всъщност нямате време, за да ги правите добре, за да можете да се фокусирате. Изхвърлете излишните неща, които е по-добре изобщо да не се казват. Научете се да бъдете с вашите приятели, малцина добри приятели, в щастливо мълчание, което вие и те разбирате и цените. Намалете всички излишни, безполезни, външни стимулации на физическите ви чувства. Прекалено много храна, прекалено много новини, прекалено много забавления, прекалено много физически задоволявания с противоположния пол. Всички те са чудесни сами по себе си. Всички те са здравословни, но умерено. В количество, при което можете да се фокусирате и да се наслаждавате дълбоко.